проверка на фактите, заедно с заместник главния редактор на FactCheck.bg Георги Марчев, който е тук при мен. И днес, доколкото знам аз, се захващаме с пропагандата, която се отприщила след смъртта на Навални. Има конкретни данни и факти, които можем да покажем и разкажем на нашите зрители. Здравей! Здравей, Лора. Да, след смъртта на Навални, както гласи и нашето заглавие, целият пропаганден арсенал на Кремъл беше задействан. Идеята на такъв тип разпространение на лъжи, на откровени пропагандни съобщения е един единствен да дискредитира опозицията като съществуване изобщо в Русия, за да спре изобщо демократични процеси, които биха могли да се породят при появата на такъв опозиционер в първото, което съм ти подготвил е... Виждаме го. Смъртта на Навални мобилизира целият пропаганден арсенал на Кремъл. Това е заглавието и отиваме на две снимки. Две снимки. На тези две снимки едната е манипулирана, т.е. технически е променено нещо в нея, а другата е оригиналната. Множество подобни такива снимки се разпространиха. Аз съм извадил само тази. Да. Да кажем, това е Юлия Навалная и Алексей Навални на първата снимка, която е истинската снимка, нали така? Истинската снимка е с Юлия и Алексей Навални. Те се прегръщат. На втората снимка, която е манипулирана, се вижда друг човек. В сайта ни хората могат да прочитат повече, но множество такива снимки се разпространиха, за да дискредитират съпругата на Навални по стария така подход, превръщане на жената по някакъв начин в невярна, нейния образ да бъде превърнат така в една по-различна светлина показан. И за съжаление това работи. Много хора продължават да споделят такива снимки, материали, без да има доказателства, без да има по никакъв начин потвърждение за тях, а когато са вече манипулирани като тази, те си откровени лъжи, защото чрез монтаж, чрез изрязване на Навални, на същия кадър се добавя друг човек. Сега, по другите теми, които съм подготвил, е това изявление на майката пък на Навални, Людмила, която била отправила в аудиообращение критики към Юлия Навалная, че две години не е отишла в Русия. Изобщо да не влизам в детайли. Това да. Също доста се разпространяваше това аудиообращение. То беше файл. То не беше просто някакъв текстови файл. Какъв е източника на тази невярна информация? Меко казано невярна. Източника на тази информация отново по познати канали, свързани с Кремъл в Телеграм, през други така доказано свързани с тях канали и страници в социалните мрежи. То беше разпространено. По-интересното е, че то проби в България. Беше публикувано от... Не ми е попадало на мен лично, признавам си. Може би нямам подобен френд лист или не членувам в някакви подобни групи, за да стигне до мен. Ами то идеята на такъв тип съобщения, които вече са крайно едновременно неверни, а едновременно и направо жълти, защото да. Съобщаването на такъв тип информация, ала кой какво бил казал, рекал след смъртта на някого, е откровена експлоатация на нечия смърт, независимо дали е Навални. Това е от журналистическа гледна точка. А пък и по-лесно продава. И аудиторията на такъв тип съобщения, според мен, никак не сме били ние, а една друга група от хора, които по-лековерно могат да се доверят на такъв запис и да бъде експлоатирано за втвърдяване на идеологически виждания, най-вероятно. Точно така. Сега записът е проверен от както от проверители, така и от изследователи. В нашия сайт хората могат да видят една графика, в която се вижда как гласът е премодулиран. Използвани са стари нейни изказвания, които са произвели това ново съдържание, така да го кажа. Пак,
Пак става дума за изкуствен интелект, също като генериране на аудиозаписа, нали така? Ами, използвано е вероятно изкуствен интелект. Вероятността това да е така огромна, да не кажа почти 100%. Но тъй като изкуственият интелект все пак е сравнително нова територия, да кажем 99% е вероятността записа да е генериран от изкуствен интелект, а 100% е неверен, защото в него самата интонация, защото сега, нали, може да има 1% някой монтажист да е седнал и да го е направил. Нали? Това е 1%. Някой да не си помисли, че 1% е, че е вярно. Не, не, напротив, става въпрос за технологията. Иначе съобщението със сигурност е невярно. Не е изказано, хайде така да го кажа, от... Не съществува такова обращение. Не съществува такова аудио обращение. В него са използвани стари фрази, много е монотонно и няма интонация на такъв тип човек, когато говори, човешката реч има определени интонационни особености. Ние вече имаме опит с нещо подобно, с реклами на различни публични личности. И в Нова колегите го разказваха, и тук сме говорили за това. Наистина, като тоналност на гласа, изкуственият интелект успява да го създаде, но винаги се личи по артикулацията, дикцията, че нещо не е точно както звучи въпросният човек. Задобрява. Не знам кога, но подозирам, че скоро... Това е лошо, между другото, в една страна, защото по-трудно ще стане различаването. Да, по-трудно ще стане различаването. Съответно, риска от злоупотреба с тази технология се увеличава. Ако мога да дам така един по-прост пример, защото в TikTok гледам, че много в момента широко се споделят клипчета на песен на Ариана Гранде, изпълнена от някой български изпълнител. Ето, хората най-вероятно са попадали на такъв тип съдържание. Или на Ариана, или на Тейлор Свифт. Какво казваш, звучи Тейлор Свифт. Много добре. Правдоподобно звучи. Понякога звучи добре, понякога не е толкова. Но давам го като пример за нещо, което хората вероятно са попаднали в социалните мрежи, като начин на технологията. Те тия технологии, колкото повече се използват, толкова повече и задобряват. И ние не знаем какво предстои в бъдещето, но със сигурност виждаме, че ако преди една година почти нямаше такива съобщения, независимо дали свързани с дезинформация или с помощ в нечия работа, независимо в каква сфера, сега вече постоянно се говори за тази технология. Нещо, което на мен лично ми направи огромно впечатление, е хубаво да го споменем, че всъщност издания близки, цитирам, до Кремъл, са признали, че това нещо се е случило. Да, нека този детайл, че всъщност малко след като излиза записа, включително издания близки до Кремъл, признават, че той е фалшификат, изфабрикован. Но пък това какво отношение има към разпространението му? Моите наблюдения през последните няколко дни са, че записа продължава да се разпространява както в аудио формата му, така и текстови. Тоест има хора, които са го превели на български и са споделили текстови статуси. Най-вече във Фейсбук става дума тук, но го има, разбира се, в други социални мрежи. Имаш ли впечатление в България колко е разпространено? Абе, доста е разпространено, защото ние проверихме и има го както публикувано в сайтове, т.е. не е само потребители, индивидуални профили в социалните мрежи да публикуват записа и текст към него или само текст, превод към от този изфабрикован запис. Така че разпространено е. И от този аудиозапис отиваме към едно видео, в което се твърди, че се доказва как Навални е бил агент на МИ-6 и ЦРУ. Да, това е едно видео от нещо като охранителна камера, на мен ми прилича. Не знам дали имаме възможност да го пуснем. Може би не. Не, добре. Нямаме, но... И по-добре, може би да не преповтаряме споделянето до хората, защото това не е вярно. Това не е вярно от гледната точка, че на видеото не е Алексей Навални. А пък съобщенията, които са в социалните мрежи, следните. Ето ви видео, на което се вижда Алексей Навални, който си говори с британски агент от службите от МИ-6 и съответно доказателство за това, че Алексей Навални е и той агент на МИ-6 в български контекст, защото това е едно от разпространените на всякакви европейски езици, не само
невярно твърдение. В българския контекст е добавено и ЦРУ. Нали, в България ЦРУ е някакси така придобило, как да кажа, широка употреба в разпространението на каквато и да е информация. Знаеш, включително и нас, журналистите ни замерват понякога с това, без никакви доказателства, без никакви подплатени с факти. Да, и общо заето е добавено и ЦРУ за цвят явно. Тук източника, пътя на източника и на старта на обиколката на това видео, което носи невярна информация с цел манипулация на общественото мнение. Откъде е? Кой е източника? Откъде тръгва? Ами източника е руската телевизия РТ, Russia Today. Тя е санкционирана за разпространение на дезинформация. Видеото е пуснато от 2021 още година. Още тогава. И сега отново се... Рециклиране му казваме ние. Точно това се опитвах да се сетя думата. Рециклиране на стари твърдения. Това се е завъртяло назад във времето също. Не е за първи път да се разпространява. Сега се използва повод смъртта на Навални, за да бъде отново разпространено и по някакъв начин да се създаде образа на Навални като агент. Създавайки образа му като агент, се цели неговата дискредитация като автентична опозиция на режима на Путин, външни сили, които искат да се намесват във вътрешната политика на Русия. Познат ли ти е този сюжет? На мен лично доста познат. Има нещо любопитно още, което обаче искам да споделим, тъй като чета и следващия слайд от презентацията, в която всъщност вие имате... конкретните имена на хората, които стоят на тази маса и си говорят в това видео. Да, то в оригиналната публикация на Russia Today на РТ се казва, че това са изпълнителния директор на Фонда за борба с корупцията Владимир Ашурков и служител действително на Британското посолство в Москва Джеймс Уилям Томас Форд. Mm-hmm. Записа е на кълцан. Ако мога да го обясня, на кълцан е на такъв монтажен език, на обикновен. Изрязани са от него изречения и са навързани. Ние не можем да знаем в оригиналния файл, поне такъв до нас в фактчек не сме видели, в който да се види целият разговор, за какво говорят тези хора. Обвиненията са, че става дума за плащане за цветната революция на Майдана. Понеже но така сме, ли е, без да имаме целия запис и защо да знаем контекста. Само да кажем, понеже сме на финала, бързичко към последните два слайда, защото наистина любопитен колаж е направен тук. Сталин и Навални. Да. И едно сърце, като жест. Това е снимка, извадена от... публичните публикации на Навални, в който той показва жест, която си е такава, тя е истинска. Да. И една снимка на диктатора Сталин, съветския диктатор Сталин, който прави същия жест. Да, опита тук е визуално да се внуши как двамата правят един и същи жест, и т.е. да приравним диктатора Сталин на Навални. Но като проверихме снимката, се оказа, че тя е от биографична книга за живота на Сталин и в нея той не е в така тази полза или как да кажа, не показва този жест сърце. Не показва сърце Сталин и всъщност снимката е отново технически манипулирана. Сега, тук някой би казал, вие какво занимавате с тия глупости, то очевидно, че каква има връзка между двете, но всъщност не е така. Това пак е съобщение насочено към една аудитория, която трябва да и се затвърждава мнението по дадена тема. Да. Тя не е толкова за широка употреба и за достигане на масите, колкото да поддържа духа на групата от хора, които имат това идеологическо мислене, да го кажем. Да. Да, най-меко. И то е и така. Да, благодаря ти много, Жоро, за това, че беше тук и днес. Очакваме ви отново от FactCheck.bg и следващата седмица с новия епизод по отношение на това да оценяваме фактите от невярната информация, защото такава всеки път го казвам, ни залива ежедневно наистина. В някои от случаите до мен не стигат
подобни информации, но в други пък доста успешно попадам и аз на такива в социалните мрежи. Балонизирането в социалните мрежи продължава. Особено да. В мрежите, които ти сам определяш какво да виждаш, защото в крайна сметка всеки профил, включително и нашите, ти вътре имаш своите приятели, да. Имаш страници, групи, които си последвал. И то просто ти излиза. То просто ти предлага също съдържание. Но имаме и TikTok, където това не е така. Точно така. Благодаря ти много. Ще продължим тази тема и при следващата ни среща. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Поглеждаме сега, уважаеми зрители, към темите, които предстоят до 12.